Във връзка с дейността на инсталацията за предварително третиране на битовите отпадъци и компостиращата инсталация на регионалното депо за битови отпадъци, от община Пирдоп припомнят, че в контейнерите за битови отпадъци не се изхвърлят строителни отпадъци, пръст, пепел, обемисти предмети и електроуреди, трупове на умрели животни, градински отпадъци, клони, храсти, цветя и други. От общината призовават стопаните да изхвърлят растителните си отпадъци само на определените за целта места. Не спазващите забраната ще бъдат санкционирани съгласно наредбата за условията и реда за третиране на отпадъци в община Пирдоп. От общината обръщат внимание, че клоните и стеблата на лозите не са растителен отпадък и следва да се депонират на временно строително сметище, където има специално обособена за целта зона. За депонирането на зелени отпадъци не се дължи такса. Регламентираните места за изхвърляне на зелени отпадъци в града са достатъчно много и могат да се видят на сайта на община Пирдоп.